Здравейте, казвам се Мартин Асенов и съм актьор. Вече се занимавам от 5 години с различни пълнометражни и късометражни филми. В дебюта ми се превратих в ролята на така, един суров, неуравновесен мафиот. Впоследствие така започнах да се занимавам с един комедиен канал в YouTube и в Facebook, където се превъплътявам в множество различни комедийни персонажи с цел забавление на публиката. Също така съм участвал от частен театър, където игра ролята на злодей. Отново там игра ролята на Тренор по бокс, който има вендета също главния герой. Тази година също така се превъплътих в ролята така на един пародиен актьор, който е много самонадеян в комедията «Страстите е абитуриентски». Тази година също ми предстои да участвам в пълнометражния филм «Откритие», където играя ролята на доктор по психология. През свободното си време много обичам да тренирам. Занимавал съм се 10 години с бойно изкуство, тайкондо, ММА и бокс съм тренирал. Също така много обичам да танцувам, където съм тренирал дълго време латино танци. И много обичам да прекарам време с приятелите си, където обсъждаме различни нови кинопроекти. Благодаря ви и ще се радвам да се видим скоро.